се като бях в града и реших просто да се отбия до Лили и това ще е кратък хол. Винаги, когато вляза в Лили, първото нещо, което гледам са гръмовете и ето това красиво нещо си взех. Това е глансна есенс в Summer Punch. Това е леко розов цвят и придава много хубав блясък на устните, а пък е бюджетно 5 лева някъде беше. Преди съм имала такъв и съм много доволна. Друго нещо, което ми грабна окото веднага е този крем за ръце. Този просто вълшебен е. Ние с баща ми имаме много сухи ръце през зимата и буквално ни се пукат и е много гадно, боли, а това нещо ни спасява, защото първо много бързо попива и второ уникално хидратира. И препоръчвам на всеки, защото е перфектният крем за през деня. Друго нещо, което видях е намалението на вазелин, този балсам, който с майка ми отдавна искаме да пробваме, тъй като изглежда много лесно за нанасяне, а пък и е вазелин. Това беше моя малък хол днес. Много ви обичам. Чао!